Первая, вторая дверь. Это баня, купальня. Это гробница. Это алтарь. Это тронная зала. А на этом месте братья прото-болгари нарисовали богиня плодородия. Вот, Ой, я туда полез. Нет, здесь тут. это голова, это тело, это ноги, это лук. Ще си представях нещо по-голямо, нямаше да видя. Да. Значи, последно, мой приятел, който прави филм за Перперикон, Не вижу, извини. му пита кои неща са е характерно да снима. Аз му казвам, снимай рисунката на Умай. И той казва как да я намери, аз му обяснявам. Обаче целият ден съм долу на работа и не мога да се кача. Идвам аз с група и той е тук. Аз съм отсреща и той ми маха и вика: Таня, моля, че се покажи ми къде е рисунката. Викам при теб по застава, оглежда,